Деца! Хо-хо! Е, Оги, къде вариш? Чем да снимем един клип. Какъв е тоя клип? Нека бесен. Току-що кларнетиста си забрави кларнет. Кой? Кларнетиста. Али Ошен. Моя брат, глътни кларнет. А вие кой сте? Али Ошен, какво направи? Забрави си кларнет. Колко се радва, че има кларнет. Беше маха на баничка. Може ли вие да ми кажете защо ви е толкова смешно? Много ми е смешно, защото не съм сам, аз съм луд, има и други луди хора. И се радвам, че има други луди хора. Не съм сам на този свят. И се радвам. Много се радвам. Вие кой сте? Аз съм... За какво правим? Къде ти гръбвам? Защо така Алиоша правиш ти? И сега какво правим? То си е песен, да ти кажа. Песен? Не правиме песен, не правиме ключек. Как се казва песен? Няма как да знаеш как се казва песен. Се... Айде, брат. Това е подготовка за новия клип на оркестър Галско. Малко има напрежение в... Какво се оправя, бе? Няма проблем. Почна ли се, бе? Може ли само да се представите за камерата? Вие сте главният оператор днес. Да. Ще съм ваш асистент тази вечер. Добре. Ще изгледаме клипче на Румен Камбуров. Така си едно ще снимаш просмотре на Хомо Цирк. Слеща се? Да. Какъв е проектът, върху който работим в момента? Проектът, който го правим, е много як. Пееме за хубавите кралици, пееме за хубавите моменти и така нататък. Да, добре. Ще се чуем в песента. Ще се чуем там. Пее се на български и на цигански. И малко турски. Кларинета дойде ли, бе? Взимай Степчо китарата. Степчо. Ще стане да така. Тук съм добре и не сме пизоч. Вече има капсула на Роман. Не оди? Все хера, дай ми Моля някой да каже къде сме. Завършваме вече проекта. Ще малко остана. Още един час. Иначе къде се намираме? Горе-долу. Намираме се в една индустриална зона. Брате Чулакови. Най-якия склад. Това е град Гоце Делчев. Град Гоце Делчев. Дронче, DJI ли? Да, DJI ли? Ели го. Свържо и такива кадри може
Алиоша, тали? Това е дедето. Това го имам! Това го имам! Мале!